Нали, не казвам, че ако пиеш и взимаш наркотици, не може да бъдеш успешен, но човекът, който не пие, човекът, който не взима наркотици, винаги ще те победи в който и да е бизнес, защото главата му е трезва, защото може да мисли по-добре, има повече енергия и си използва времето по-пълноценно, докато нека да се сравним, примерно отиват двама души на работа, работите за някаква фирма, в офис, примерно, и отивате понеделник и вие неделята сте се напили, неделята сте ходили на дискотека и вие ще сте така, ще ви е лошо, няма да ви се работи, но ако човека, където работи до вас, не е пил, ако не е взимал наркотици, ако си е легнал рано, ако е станал рано, ако си е